само не ми отпорени, че да случи, при които хората по някакъв общо човешкия облик сега да се чувства справедливост на практика на общество. Ние сме ги внасяли тези промените, при които на 3 години е получка. Сега се напъде за висото на... Да, със сигурност ще ви взявам, искам да кажа, че този въпрос на тази история, че на практика на убийството на моята съвременна Виктория Марина Кулева, които се помнят преди година, ние сме един доста интензивен диалог с колегите от ГЕРБ, за да се намери решение на този въпрос и да тогава на категорично противно мнение. В момента имаме разближаване на позиции, които могат да бъдат в първите дни след ваканцията, да направим една среща с представители на наказателно-правната мисъл в научна мисъл, с които да обсъдим въпроса и да потърсим решение. Не за пещерация, това тема е първа година в обществото, ние трябва да забравим, че ние не изпълните международното на това управление на наказателен кодекс. В това отношение, повдигането на въпроса и поставянето начало на дебат за този тип на нови наказания всъщност, за мен е абсолютно адекватно и на време. И аз смятам, че нещо най-добро с общество трябва да започне да говори по темата, защото ние какво правим. Това ще е един престъпник, който е правилно с последния случай, който е около 20, той лежи правилно по 30 години присъда на благодарение на съкратяване на следствие, той излиза след 20 години. И на 40 години е готов много да бъде жертва на собствения си народ и да убива. Има страни, които после европейски страни, които физическата кастрация е един от вариантите, който спира да бъде агресивен и спира да бъде заплаха за обществото. Така че това е нещо, което произвел, това е доста прагматично. Може да звучи екзотично за нашия тип мислене, но на всички случаи трябва да бъде целен и според мен има своето място в един преди бъдещи проблеми на наказателния кодекс. Много ви благодаря. Искам да се видим за председател на наказателния кодекс в наказателния кодекс. Това е възможност, че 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 е възможност